Да. Аплодисменти за младоженеца. Георги Божигов и Деница Кашерова. Вие като законни свидетели на младоженците, като техни добри приятели и най-вече като хора, които ги познават достатъчно добре. Потвърждавате ли, че по своя собствена воля и по взаимно съгласие Ваня и Васко сключват граждански брак? Може да извикате силно. Имаме категорично да и от кумовете. Ваня и Васко, бъдете непреклонни в избора си. Поддържайте вярата си във вашите общи история и бъдеще. И когато стане трудно, погледнете към брачната халка. Спомнете си обета, който си давате днес, в този съдбовен ден. Обет за вярност, безусловна любов и уважение. Сега ще ви помоля да се обърнете един към друг. Да се хванете нежно за ръце, да се погледнете в очите. Без думи благодарете един на друг за това, че заедно създадахте своя вълшебен свят, в който и двамата се чувствате защитени, разбрани, ценени и обичани. За това, че когато сте един до друг, няма значение